Здравейте и добре дошли в новия влог, този път от Гърция и по-конкретно от Кавала. 5 дена сме тук, 4 нощувки. Взимам ви с нас, надявам се да ви бъде интересно и да продължавате да гледате. Се намираме на пристанището. Малко е тъмно, но лодки и заведения има. Ще се разходим малко. Палма. Ще се разходим малко. Първо тръгнахме в едната посока, после в другата. И после ще седнем да хапнем някъде. Оставихме кученцата в апартамента, тъй като бяха доста изморени, доста път бихме, ние ходихме и до Рупите, и до Петрич, ама ще ви оставя някъде кадри от там, може би в края на видеото, зависи влога дали ще бъде една или две части, зависи какво ще снимам. И общо взето, това е за сега. И изляхме доста късно, колко часа е? 8:30 минава. Пък и вече е края на сезона, края на септември. Няма толкова много хора. И така. We'll be right back.
изолари. Хапнахме. Как се казваш за видеят? Ти в принцип си така. Така Немезис. Хапнахме в заведение Немезис на каква морска градина? Морската алея. На морската алея до пристанището. Като платихме 80 евро. Видяли сте кадри на порциите, на всичко, което сме яли за 5 човека. Много добре. Много добре, да. Беше много вкусно. Що на теб ти хареса? И беше вкусно, да, и порциите много големи. Беше много добре. То исках да споделя няколко неща от днес. Значи, апартаментът, в който сме отседнали, е през Booking. Букнат. Много е играла, я топ. Да ме чувате. Ще ви оставя отдолу линк за апартамента, ако искате да го видите. Чакай да покажем. За четирите нощувки, за които сме тук, апартамента е 1700 нещо. Не, 1600. 1690 нещо. Абе, горе-долу на човек по 330 лева излезе, за 3, за 4 нощувки общо говорим, коментираме общо. На човек по 330. И другото нещо, което е... Майко... Е, тази ручка е за тук. И другото нещо, което е точно до апартамента, има паркинг, който паркинг за 5 дена е 50 евро. Той го реално го таксува 4 дена нощи нещо от този сорт. От понеделник до петък 50 евро. 48 евро. 48 евро. Така че има и къде да си паркирате колата. Нали, ако съответно изберете това място де. Иначе вече за другите апартаменти и места. На нас като цяло информация ни даде жената, с която общувахме за самият апартамент. Нали, цялата информация, паркинга, общо взето заведения предложи, локации даде в Google Maps. Май, това е за сега. Ако има нещо друго, ще се включа. Ние се прибираме като цяло. Леко е хладно, около 20 градуса, но тук самия въздух е по-топъл. По-различен. Не. Торта Шанел? С гола мацка? С гола мъж? Видохме на тортички. И правим какво правим, обаче секунд да едим нещо. Общо взето друго като информация, което се сещам и което мога да дам, съответно минахме си границата без проблем. Да. Единствено питахме да питаха дали сме двамата, казах да виждаме. Да, не са, даже не са следали да гледат нищо. Та да видим наобратно как ще е, но пак да е същото. Там нали си минавате съответно границата, проверката с паспортите, след това си плащате такса 3 лева или то някакъв тип винетка се води. Винетка или такса просто е? 3 лева. Такса за магистрала, по-скоро съм да използваш тъка нещо. Да, нещо. Такса. Да, нещо подобно, но то беше 3 евро, да. Не беше нещо, кой знае какво. Пътувахме до тук така около 2 часа пътувахме. 3.50. Са гледал? Ето 3.50. Чао, колко са сладолед? Колко топки са? 3? 3 топки. Така, общо взето е това, което сещам. Най-вероятно ще продължим утре с снимането, защото сега се прибираме. Ще правим автор парти на тераста. Тераста е много голяма, вие сте я видяли. Искам тук апартамент да я купиш. Апартаментът е топ и е много голям, беше около 100 квадрата някъде май. Нещо такова, даже може и повече да е. И спалните са хубави, и терасата, и всичко, и баните, две бани. Аз съм ви снимала кадрите и да. Що
се занимавате? Ето тук, реално. Ето там. А, ето там. Ето. Да. И така. Няма поли... Добро утро и ден втори. В момента се намираме на морето. Идваме на плаж Перигиали, ако така се казва изобщо. Той е някъде на 2-3 км от Кавала. Стигнахме до тук с градския транспорт, защото просто не ни се занимаваше да местим колите. И така, сега отиваме. Тук в Кавала по принцип няма хубави плажове. Всичките са по-скоро на тези Паралия, Офриньо и така нататък, Неа Перамус. Тук по-скоро не, но все пак тук има някакъв, който е близко. Така че отиваме да го видим. Автобусът, че градския, беше към 1 евро и нещо. 1,20, 1,60, нещо такова. Като цена. И после ще се включа съответно да кажа за цените на чадърите или пък ако има консумация. Съответно, като информация. Решихме да се настаним на ето такава шатра. Ето така. Има единствено консумация 40 евро за цялата шатра, т.е. за всички. Ние сме 5 човека, така че няма никакъв проблем. Няма никой друг на този плаж. Не знам дали защото е края на септември и сезона вече приключва. Не, запазвам за нас. Да. 40 евро консумацията за 5 човека. Добре. Може да видите горе-долу какво сме яли и пили за 64 евро и 50. Като консумацията на шатрата в принцип е 40 евро, не сме надхвърлили. Тук имаме коле, фрапета, сандвичи, гируси. Тук фрапета, смутита, пак коле. Ето един вирус, 7,50 евро. Като ви сте го видяли горе-долу, колко е голям. Бая голям. Аз не мога го изем. Много е голям. Не мога останата четвъртинка. Се намираме в Стария град и сега продължаваме нагоре. То е доста голямо като цяло на карта, която видяхме. Ама със сигурност няма да го обиколим целия. Така че отиваме да се разходим.
няма кула. Така, в момента сме на крепостта. Чаден как се казва? Като колко беше входа? 4,50 за възрастни. 4,50 за възрастни евро. Не е много интересно като цяло. Даже съм си. Ако трябва да се види какъв път трябва да се мине, втори път няма се прецакам до тук. Да, казва се Акрополи Кавалас. Акрополи Кавалас. Добре. По стария град минавате, а качвате се нагоре по берите и стигате до крепостта, като пак казвам, не е нещо. По-добре сме. Поднимай с главата. От разходката ни в стария град. Преоблякохме се, понеже вече навън става малко хладно вечер и отиваме някъде да хапнем. И това ще е за днес като цяло. Най-много да снимам ресторанта и храната, какво ще ядем и така. Керамотин и оттам с колата, годо е половин час от Керамотин до Кавала.
оти някъде. Той по принцип пътя от Тасос го дават 1 час, но доста близко изглежда вече острова, така че може би ще е по-малко. Сме седнали, че вече ми е скучно. 20 минути му толкова мръсва, като някакво да правиш друго. Как е? Да ми се едно за риба, давай. Значи ние се качихме с колата на този ферибот, като сме 5 човека, колко пъти общо? 27, 25 за колата, 65 човека. 25 евро е за колата и по 60-50 за човек. Да се качите на ферибота, общо 57 евро платихме. В принцип гледахме опцията да отидем без кола и оттам да си вземем съответно някакво превозно средство. Гледахме за АТВ-та, за бъгета, за коли под наем, но... 5 човека няма. Да, примерно за АТВ-тата, поне сме 5 човека, няма как. В смисъл, все единия трябва той да кара. И преценихме, че от нас трите няма коя да кара, защото движението тук е доста натоварено. И решихме направо с колата да се качим, понеже опцията от там да си вземем кола за деня. Карите бяха по 120-30 евро, нали говорим за цял ден, като просто преценихме, че ще се качим с колата и вече там на острова ще се... придвижваме с нашата си кола. Общо взето. И така, това е за сега, вече като пристигнем на острова, ако има нещо интересно, ще снимам. Така, стигнахме до Marble Beach, на остров Тасос сме вече. И аз така вече съм преоблечена, направена, нагласена. От пристанището пътувахме около 15 км някъде и около 4 км пътя беше малко черен, ама бял. Нямаше асфалт на него. Беше малко гадничко, но нищо, добре беше, гордо стигнахме и вече сме тук. Сега ще снимам и самия плаж. Сме на плажа Marble Beach, се казва плажа в Тасос, и сме нагазим така лекичко. А, аз се намокри, да. Студено, ама като стръпнеш вече, не се усеща. Водата е синьо, светло-синьо, много хубаво, бяло направо. Целият плаж е в камъчета, малки и големи. Като съвет мога да дам, купете си от ето тези, няма подпори да ни падна назаде, от ето тези обувки, защото иначе много боли на тези камъни. Има свободна зона на плажа, тъй като чадър с шезлонг и смисъл 2 шезлонга с чадър са 40 евро.
Ако искате свободното време, мисля, че е безплатно. А нещо безплатно ли получаваме? Да, напитка, някаква кола, кафе или бира. Значи на човек е по 20 евро. Няма значение колко ще звънни, колко ще държите взели. Плащате на човек по 20 евро. Има VIP зона, която е празна в момента. Там е 40 евро. Ето там отзад е VIP зоната. Тук е свободната зона. И ние сме ето тук на чадарите и шезлонги. Има доста българи с. Да. Но... и румънци. Общо за двама ние, нали, 40 евро сме платили. Плажа е хубав, нищо против нямаме. Но... пътя става за лека кола, смисъл не е нужно да е джип. Моето кола не е много висока, абсолютно нормално. Сега на места има неравно, но не е нещо трагично. Сега с много ниска кола, хората с фералите, с ламборджините, ще трябва да се търсят друга кола. Ние бихме целият този път, нали, от Кавала до Тасо с ферибото, тук с колата, именно за този плаж. Сега не знам дали още 100% се заслужава, хубаво е. Според мен се заслужава да се види, защото е доста интересно. Не са самото място интересно, но за всички. Като цяло той май се води най-хубавия плаж на Тасо, нали? Май да. Да. Така че ако имате възможност, силата и го вижте. В принцип е хубаво. И се намираме на плажа. Като сме на същия плаж, който идвахме във вторник. Как съм готови? Не това. Думаш, че си някакъде нещо да си. Да. Как? Алло, как? Как се намираме? Да. Алло. Как се намираме във вторник, идвахме на този плаж отново. Днес се разходихме с... Ародо Бич Бар се води. Като днес се разходихме до плажната ивица, която е от другата страна на Кавала. До някакъв си плаж с палми, само че там нямаше нищо. Нямаше чадъри, нямаше шезлонги. Имаше палми. Имаше. Та решихме да се върнем до този отново. Защото този, знаем, че е добре като, нали, като плаж, като цени на заведението. Единственото гадно е, че във водата има много камъни. Ама аз така или иначе не влизам да се къпя, така че се тая. Реално в момента сме на плаж, ядох хуб сандвич. Аз съм да го снимала. И така. Това е сега. Днес не е последния пален ден в Гърция. Нито се заминавам по някое време.
някой идва в кавала и иска да яде гирус, най-добрият е тук. Ето така, това е заведението. Снимала съм ви го. Намира се точно до... Общината, май зад общината. Зад общината до магазин Зара, което е близо до пристанището, на няколко минутки. Така че ако искате хубав гирус, това е мястото. Хората бяха и много любезни. Така че... Да. Днес е последния ни ден от кавала. Излязохме малко да се поразходим, освободихме апартамента. Да. Напазарувах малко от Зара, купих си три места. И сега хапнахме гируси. Тези, които ви ги показах. И така, и след малко си тръгваме към България. И така. Сега бяхме в Петрич до къщата музей на Баба Ванга. Вътре не може да се снима, съответно само отвънка успях да снимам малка част от двора на къщата. Като жената там, която беше, ни разказа, нали, за самата къща. Това, което запомних горе-долу, е, че по принцип това е къща, построена от мъже, в която е живяла почти до края. Първоначално била приемала, нали, посетители в двора, но когато времето било лошо, съответно трябвало да ги приема вътре в самата къща, тъй като, нали, тя била много вярваща, съответно хората, повечето хора, нали, имали лоша енергия и така нататък. Тя не искала да ги вкарва, нали, в къщата си, именно заради тази енергия, която носили хората. Затова мъжът е построил лятна градина, две стаи допълнително, нали, към основната къща, в която тя реално приемала посетителите. Та, вътре, нали, бяхме, разгледахме. Бяхме в къща, разгледахме стаите, общо взето, нали, къде е живяла. Като по принцип по това време жената каза, че Петрич е бил затворен град и не можело да се влиза. Общо взето нещо като виза трябва да има, за да дойдеш в Петрич. И затова решили от държавата да направят на самите рупи такава къща, в която, нали, тя да приема съответно посетителите. И общо взето май това, което разбрах. Ти не си била там, така че не мога да те питам. Съгласен се. Общо взето е това, което запомних, което разбрах. И ако търсите това място в интернет на навигация, пишете местно с рупите, не село рупите, не къща музей, не нещо друго. Ако не ви се разхожда до Петрич. Да, ние по принцип търсихме местност, нали, рупите. Аз съм поила като ученичка, обаче защо не се спомням. Обаче то ни доведе първо до село Рупи. Оттам разбрахме, че къщата музей е до Петрич, само че на нас не трябваше къща музей, но съответно дойдохме. Да, така дойдохме и до тук. Видяхме къщата. Нещо друго интересно, което да кажа, май няма. Или поне не се сещам. Но то може би тази информация ще има и в интернет, ако е интересно, съответно може да прочетете. 5 лева имаше вход, забранени са кучетата, като информация да дам. И така. И не може да се снима. Местно с рупите. Да, сега отиваме вече към местно с рупите. Там, където, нали, е почнала да приема хората, не в нейната си къща.
Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Надявам се да ви е било интересно. Ако е така, харесайте видеото, оставете коментар отдолу, последвайте ме тук в моя YouTube канал, оставям ви отстрани моят Instagram, както и моят TikTok. И ще се видим съвсем скоро. Чао!